Тоест? Ето така, просто да задържам. Да, обаче на мен не ми дава да задържам, а да цъкна. Като цъкаме... Да, защото са с едни и същи бутони. За взимане. Това е за взимане ти бутон. Това бутон е точно за взимане. Ясно. Аз викам, И за стартване. Ма тебе нали ти е Р, Да. Та само четеш, Брат, не знам, много съм странни тези скинове. Ама като ги видя, се чувствам много трайхард, че са тия. Да ги пръскаме бързо, че не си игра толкова крити. Така, Къде? така бяла. Чакай, че тук се оправя. Но брат, мен точно се почна да се почва да играм. Да, другите. Косата не е. Елята се почна да става тук. На мен. Взето. Не, аз го кемпих напред на такова. Живот ти като... Те са... Не са много... Дропна се. Не знам, брат, ама за... не знам за тебе, ама аз съм се махнал за... бутона за променяне на... Си на черня. Да, на мен. О, майко. И двамата съм ги кракнал почти. Един съм ги кракнал на 160. Аз на друга ме набих 160. Шут. Беше казал, че на черния му... Първо си е стена черня, след това 2 пъти 33 с семката. Двамата са за мене. 40 на черня. Това крак. Брат, вишем деймите. Фейс флер. 19-16. Между Един от другото, да, Energy, други от Фейс. Не от честно. Палачинка и някакъв черен с палка. Всичко, които могат да играт, тръгват. Стома прави. Брат, не знам, набих 100 на трависката, след това пак му бия 100 на трависката. Аз беше си едитнал и се криеше точно под пирамидката, брат. Ама беше така супер рандом, се криеше под пирамидката човек. И само се тръгна да точно стената някакъв мангал с пирамидката и се знава, брат. Ама, слушай, брат, аз бия първо 100 шилт на трависката, след това пак му бия 100 шилт и не го краквам. Така, от втория път го краквам. Той 90 ми бие, как да стане? И двамата ги оставих на едно кръв. Аз не знам как съм жив, брат. Аз съм умирал съм вече и тръгвам да се отпускам, да не стрелям и да не хитвам, брат. Изведнъж кракнах един на друга. Не знам, брата му бил във врата 60. Окей, всичко точно.
Ти не си. И двата, защото му минаха отгоре. Що па да не го оцелим? Радно сме, да. Изобщо не си добре просто. Просто съм Не си едно се Не си едно се остава, брат. Да, брат. Къде си, бе? Аз мисля, че двамата са на мен. Ау. Минус 100. Дет. Мале, брат, сам как тръгна псите от скирката, брат, и е забавен кадър. Тя направо молевката. Нищо, че не взеха рънда. На редиците. Това е Стана много здраво, Денджи пише 2. Даже по 2, брат, не сме истинските. Ала, това не може да види. Мола. Даже... Монграл, колко ще не стане. Криги, бата, това стреля в тавана. Много кефи, брат, съм как двамата идват със симките, брат. Ама човек, един настреляш в тавана и някакъв патрон за помпа и не знам къде. Да, ти ако не бих направо си стиля газа. Да, беше друго. Ти вече за втори път трябва да Ти скриеш. страшно Девич, аз как да го убия? Гледай го, Брат, не ми служи И рампата. на мен не ми служи по-да, точно. Аз те казвам. Това игра е направо за осъждане. Да, знам. Той играва, те. Не, кракнат. Найс. За 20 лайка. Как да стане? Една минута да бъдем вечер, бай, той. Професионалисти, брат. Аре, последния път ще играеме и отиваме да цъкаме до арена. Айде. Брат, не знам, аз ще си сипам вода. То е дефолт, тук съм. А той моля е дефолта на по-добър от тебе. Добре. Къде? Бял. Бяло. Капа. О, супер. Тук съм чага. Ще ми гледаш ли, ще му свършим това? Къде са тия? Не знам, брат, ама те май... Какви са тия, брат? Не, ако ме кажеш, ще отворя. Отвори пак. Просто ти ми сяда и как бяха клекна. Не. Тия откъде се взеха, бе, брат, я ще рила. Ама става да химна. Само да фак кил, брат, директно. Ара, вие. Виж Девича. Shut the fuck up. Седем със си. Ти ме кара, брат.
Без такива хора развалят играта, казвам ти. Да. Как му умрат такива хора, бе? Не знам, брат. Ето, бе, брат. Не знам, брат, аз ходя и той ме гледа. О, това ме написал. Как ще ни вземат рунд? Как ще ни вземат рунд? Трагични сме, брат. Брат. Ама ти просто, брат, аз трябва му гъски. Съм бил брат 180 вместо 200. Ай, Брат, аз трябвам тебе. брат, аз трябва да мога игра, който ти... Слабак. Абе, мама ти дела. Не, валя, валя. Ела. Мама, като пикна. Моля. Брат, директно горушка няма какво го бавиш. Брат, ако дигнем. О, год. Не, ти ме дигна. Те се дигат. Ти майче, те се дигат. Ома, моля. О, те се спътат. Дигнали са се и ти. Валя, те не са толкова слаби, колкото са били. Какво прави това? Кракнат и двамата са кракнат. Декото е кракнат. Не, то вместо да хитне, не, той стреля пода. И Валя, ти си митнал. Ало, бе, не съм мътно, слушам. Само така те са стреля. Не е това. Аз съм сега, бе. Това брат ме гафаше. Брат, аз им сега тук минавам. Брат, мислех за по-добре. Кой го кажа? Мислех за по-добре, защото накрая почнаха малко повече да се играят. А как ще тия са добри, бе, брат, се едно диво да е добър. Имам да кажа химне боксва. Дай го понеси. Ай, какво правиш? Ой, майко, бе, момento! Какво правиш, бе, бато? Бате. Аз не мога да играм. Моля! Моля! Вале, какво става? Брат, съм в своята стая. Брат, аз не мога да направя нищо, тия са някакви легендарни, брат. Първите, така като гледам се в тяхната стая точно. Брат, те какво не строят нищо, брат, служили са две стени и клякат ходейки, брат. Ай, скопна. Аре, бе. Брат, Ай, тук къде, брат? Тук, брат. ето го, брат. Кракнат. Не, нося го. Абе, къде то, бе, бате? Ето го. Ти, бе, бате, като се ходиш, бе? Ой, какво прави то, бе, бате? Ото, бий го, бе. Бате, аз не мога игра срещу този човек. Знаеш какво прави то, бе, брат? Аз не знам. И той не знае. Не мога да намеря това. Добре, значи първо нямам думи какво да кажа, брат. Чешвам. Аре, стига бъгва да на майка ти тук като тъп компютър.
Е, сега и звук от играта няма да чуем. Точно това ми отвори.